Здравейте! Вие гледате нови епизод на TOES Talks и днес сме с Мария Тодорова, която е завършила първия випуск на TOES и работи като Product Owner. Здравейте! Ще ни кажете ли малко повече за позицията си и какво точно представлява това да си Product Owner? Така, добре. Product Owner или собственика на продукта, реално това е човекът, който се грижи за развитието на дадения продукт, за това той да постигне целите, за които е създаден, съответно да удовлетворява изискванията на заинтересованите страни, които може да са крайни потребители, менеджмент, в зависимост от това какви цели искаме да постигнем на създадения продукт. И всъщност това е човекът, който следи наистина за развитието на продукта спрямо нуждите, какви функционалности, как ще бъдат разработени, екрани, независимо тук дали говорим за веб приложение, дали говорим за някакво мобилно приложение, дали говорим за някакви функционалности, надграждащи приложения в финансова компания, в застрахователна и така нататък. Тоест, всяко развитие на дадено приложение, Product Owner е този, който решава как ще се случи и в каква посока. Да, значи това е работа, която идва с доста отговорност. Да, всъщност отговорността на Product Owner е голяма, защото от него и от това как точно специфицира изискванията, как идентифицира нуждите, приложението или ще бъде успешно, или не, защото няма друг, който да има цялостната визия за развитието на продукта, освен Product Owner. Той трябва много правилно да може да разпредели по модули, по функционалности, как ще се работят, с каква последователност, с какви приоритети, как ще се релизват във времето. Така че отговорността му е голяма. Да. Каква е разликата между Project Manager, продуктов менеджер и Product Owner? Така, значи, както казах, Product Owner е човекът, който специфицира изискванията в детайли и той работи с development екипите. Реално, Product Owner е човека, който е връзката или той представлява клиента пред development екипите. Product Owner е много тактическа роля, защото именно той задава посоката на развитие на продукта. Като пише изисквания, те могат да бъдат в много лесно смилаем за девелопери, QA и изобщо всички хора, които участват в екипа, вид. От сорта на аз като потребител на приложение Хикс бих искал да мога, като натисна това бутонче, да се случи какво си, защото ми е необходимо по-бързо, по-лесно да мога да работя с продукта или няма значение, но изискванията трябва да са доста лесни, така че хората, които работят и имплементират съответната функционалност, да могат да разберат, да могат после да тестват, да могат да си напишат сценарии и така. Project Manager, значи тук правим разликата, нали? Product Owner е човека, който работи с изискванията. Project Manager пък е една административна роля. Project Manager е човекът, който се грижи да намери ресурсите, които да работят по дадения проект за изграждането на дадения продукт. Ресурсите могат да са съответно програмистите, QA-те, database администратори, няма значение. Това са ресурсите, които ние подсигуряваме да работят по дадения продукт. Също така финансовата част, пари, времето определя в известна степен, до което ние трябва да релизнем някаква първа версия на дадения продукт. Тоест, тук говорим за една по-административна роля на Product Manager, свързана с ресурсите. И вече продуктовия менеджер е човек, който би се грижил за нашия продукт, правилно да бъде позициониран на пазара. Има малки компании, в които продуктовия менеджер
и Product Owner се изпълняват от един и същи човек. И има големи компании, в които продуктовите менеджери са отделна роля. Те вече могат да работят с маркетинга, с продажбите, с това да следят как се приема продукта на пазара. Тук говорим, когато говорим за продукти, които наистина имат широко покритие. Така че той може да се окаже, че има в някои случаи една по-стратегическа роля, защото именно от него зависи как нашия продукт ще се развива на пазара и ще се предлага. Но в по-малки компании Product Manager и Product Owner могат да са една роля и тогава в тази си роля, в повечето случаи се нарича Product Owner, нали, ние можем да правим както анализ на пазара, нашите конкуренти, какви продукти предлагат, как искаме да ги изпреварим и така нататък. В същото време да говорим и с девелоперите и да специфицираме вече изискванията към тях. Да, т.е. че вие гледате малко и като роля на преводач между клиента и самия девелопер. Да. Да, което е доста трудно, защото е всъщност човекът, който трябва да може да предаде на разбираем език всичките изисквания на клиента, съответно на техническите екипи. Като разбираем, тук имаме в предвид както да може да влезе в детайли, необходими за имплементацията, достатъчно ниско ниво, така трябва да може да им разкаже и какво точно прави, защото никой не би искал просто да пише някакъв код без да разбира какви са нуждите от него. Нали? Ние трябва да можем да обясним на екипите както изискванията в детайли, технически и на техническо ниво, така съответно и като бизнес нужди. Срещате ли често проблеми, където примерно един клиент иска нещо, което е много трудно за имплементация или просто реалистично е трудно да се създаде такава идея? Среща се, много често се среща. И всъщност тогава какво се случва? Първо трябва да се направи много детайлен анализ на това, което иска клиента. Като първо поставяме границата и казваме какво искаме да бъде постигнато. Не говорим с клиента изобщо за как. Как е въпрос, на който отговаряме малко по-късно. Започваме с какво. Описваме в много големи детайли неговите нужди, какво той си представя, че иска да има. Когато вече сме идентифицирали нуждите на клиента, вече можем да слезем на едно ниво как, където ние, Product Owner-ите, си говорим с архитекти или съответно Senior Developer. Това са вече хора, които са достатъчно добре подготвени технически, които познават архитектурата и инструментариума, с който работим в дадената фирма и които вече могат да предложат на база на това какво искаме да постигнем, как би могло то да бъде реализирано. Прави се архитектура на даденото приложение. Product Owner участва също в този етап на анализ, когато се изготвя архитектурата. И вече след като имаме архитектурата и сме преценили, че това е технологично възможно изграждането на това приложение, тогава вече можем да пристъпим към разписване на детайлни изисквания към девелопери, които да работят, стъпвайки на тази архитектура, която е предложена от архитектите. Да. Какви други проблеми срещате по време на работата? Работата на Product Owner е много предизвикателна. Ежедневно се сблъскваме с различни проблеми, които трябва да разрешаваме. И те може да са свързани както с екипите, с които работим, защото си представи, че всеки един от нас може да работи с един или с много екипи от разработчици, с които ние трябва да им отговаряме на ежедневна база на въпроси, свързани с дадена функционалност, с начин на разработка. Те ни питат много случаи, но сега тук това, какво да направя, ако тук натисна така, какво трябва да се случи тук, какво да се запише в базата и така нататък. Тоест от една страна говорим с тях, но всъщност по-сериозните проблеми са
с други изисквания, които имаме по време на имплементацията, така наречените нефункционални изисквания. Не знам дали сте учили или слушали за тях, но освен функционалните, има една много голяма група нефункционални изисквания, които ние трябва винаги да съобразяваме, които са свързани с бързо действие, примерно, на продукта или перформанс. Така че при избирането на бутончето Хикс трябва, примерно, аз търся нещо, търсенето трябва да отнема не повече от 1 или от 2 секунди, защото след това потребителя остава с впечатление, че системата се бави. При запис на някакви данни в базата, какво трябва да се случи. Може да имаме други нефункционални изисквания, които примерно са свързани с accessibility или достъпност. Това примерно е за хора, които не виждат добре, които трябва да могат да се придвижват по екрани само с клавиатура, как ще се изчитат съответно всичките лейбъли на поленца, как ще се обхожда екрана. Може да имаме много изисквания, свързани с сигурността на системата. Тоест, ние каквото и да правим, винаги трябва да знаем security first. Никога не трябва да оставяме някакви дупки, така че да има някакви security vulnerabilities, т.е. по някакъв начин данните да бъдат откраднати от системата. Така че ние, наред с функционалните, се грижим и за всичките нефункционални изисквания към нашите продукти и те трябва да бъдат също така много добре приоритизирани за работа в екипите. Значи, нали си представяте, че екипа се събира, планира работата за даден период, да кажем, че работим на двуседмични, триседмични цикли и съответно Product Owner е отговорен при планирането да нареди всички задачи на програмистите в съответния приоритет. Тоест, какво ще работим за този спринт. Ще имаме функционални, нефункционални изисквания, кои как ще бъдат изтествани, как ще бъдат покрити. Така че това всичкото е отговорност на Product Owner и ние сме тези, които взимаме важните решения за всичко, което се случва с продукта и начина, по който върви разработката, кое как ще бъде релизнато, какво ще дадем на клиентите сега, какво ще дадем след 1 месец, какво ще дадем след още 1 месец, доколко е функционално, доколко е работещо. Това са едни от проблемите, нали? Но се случват и много други оперативно, което няма как. Оказва се, че някакво изискване не може да бъде имплементирано така, както сме си представили. Acceptance критериите, които сме сложили, или критериите за приемане на дадено изискване, примерно не могат да бъдат посрещнати по този начин, трябва да се правят някакви промени. Възможно е, когато в края на даден цикъл на разработка правим презентация пред част от заинтересованите лица или от стейкхолдерите, те кажат, ама тук всъщност ние си го представяхме еди как си, сега трябва малко да се промени, значи ние трябва вече да разпишем новите изисквания спрямо променените очаквания на клиента, така че те отново да бъдат приоритизирани, да бъдат отстранени. И така. Ами, не звучите като лесна работа и на мен ми е интересно. Какво ви накара да изберете точно тази позиция, вместо, примерно, да сте разработчик? Да. Сега. Така се стекаха при мен нещата и реално не съжалявам. Аз след като завърших ТУЕС, учих информатика в Софийския университет и много се чудех каква посока да тръгна. Може би малко съм се занимавала с тестване, малко с разработка, малко дори с системна администрация, но в един момент вече започнах да работя като системен аналитик или бизнес аналитик. Тоест това е, нека да кажем, бабата или дядото на Product Owner, но всъщност бизнес анализа е една от основите, която седи зад Product Owner. И бизнес анализа, реално, или бизнес аналитика, също е човек, който идентифицира клиентски изисквания, разписва ги, пише спецификации, но всъщност
Product Owner и ролята на Product Owner се появи доста по-късно, откакто аз съм. Нали, в смисъл, че тя се появи в последните 10 на 15 години, когато от Waterflow, предполагам, че сте чували, нали, от Waterflow методология на работа и изграждане на софтуерни продукти, се премина към Agile методологии и където имаме едни кратки цикли на разработка, докато в Waterflow ти можеш да имаш една фаза на анализ, която примерно ти е 3 месеца и ти 3 месеца се срещаш с клиенти, правиш интервюта, четеш документация, навлизаш в домейна, за който ще се пише софтуер, пишеш спецификация, после имаш примерно 3 месеца на дизайн, в който се срещаш с архитектите на базата данни, архитектите на solution, те правят някакъв дизайн и след това имаш една година имплементация по този анализ и дизайн, които са направени. След това имаш 3 месеца тестване и когато се срещнеш с клиента, примерно след година и половина и му покажеш какво си направил, той каза: ама аз не си го представих така, тук изобщо това не трябва да е така, другото, тази форма, тези екрани, тук не сте ми направили такива репорти или отчети, няма значение. Всъщност, доста тромава методология. Последните 10 на 15 години, минавайки на Agile, където имаш кратки цикли на разработка, ти имаш възможност за обратна връзка и за среща с клиентите на 2 седмици, на 3 седмици, на месец, където получаваш обратна връзка как върви имплементацията. Тогава се появи и нуждата от Product Owner. И всъщност много естествено, когато се променя начина на работа, всъщност започнах да се занимавам с Product Ownership и бих казала, че съм много доволна от това, което правя, да, и ми е много интересно и всеки ден е интересен и всеки ден е различен. Да. Това е много хубаво да си обичаш работата. А и на вас ви личи все пак, защото когато някой не си обича работата, има чувството, че винаги просто му личи, че... Да. Работата ми е страхотна, така че колкото повече хора и млади като вас решат, че искат да се занимават в тази област, ще съм много щастлива, да, може да се обаждате. Добре. Мога да менторствам някой, който има желание да се развива, така че няма никакъв проблем. Какви качества трябва да притежава един добър Product Owner? Така, първо, Product Owner трябва да притежава аналитични умения. Значи няма как, без да притежаваш добри аналитични умения, да бъдеш Product Owner. Какво означава това? Да можеш черно на бяло да разпишеш дадени изисквания в достатъчни детайли и да анализираш всяко едно поведение, всяко едно поленце, всяка една данна, за която ти искаш да има някакъв код. Значи няма как да дадете каквито и да било изисквания на девелопери, без да са достатъчно ясни. Тъй, че ти трябва да имаш аналитичните умения, да направиш анализ, да разпишеш така, че някой, който прочете, наистина да му е ясно. Не трябва да има двусмислие в нещата, които поискаш да бъдат разработени. Няма как девелопера да разбере едно, QA да разбере примерно друго, който ще тества, а пък ти да си имал в предвид трето, а пък клиента да ти е казал четвърто. Значи всичко трябва да е много, много ясно разписано. Product Owner трябва да е комуникативен. Ние работим по цял ден, от сутрин до вечер с хора. Дали това ще са клиентите, дали ще са менеджери, дали ще е project manager, дали ще са development екипите. Ние по цял ден работим с хора, чуваме се с тях, виждаме се, обясняваме. Така че е много важно да сме комуникативни. Добре да имаме технически познания. Има колеги, да, които тръгват от други сфери и стават Product Owner, но всъщност едни добри технически познания биха ви дали голямо предимство, защото от една страна бихте могли да работите с девелоперите и да ги разбирате какво казват, когато срещат някакви проблеми.
От друга страна, пък ви помагат и когато си специфицирате изискванията, защото има много техники, които могат да бъдат ползвани, които да подпомогнат девелопър екипите с различни диаграми, които да се изготвят, процеси, които да бъдат разписвани. Така че техническите умения също не са за подценяване и разбира се добри организационни умения, за да можете да организирате добре времето си и собственото и на хората, с които работите. Да. Това са организационните умения. Но мен ми е интересно, понеже често пъти програмистите имат навика да остават всичко за последния момент. Това не е ли друг проблем? Вие как трябва да ги организирате в Agile, трябва на няколко седмици, да виждате да правите срещите, имат задача, която трябва да свържат. Не се ли случва често, примерно, да останат за последния момент или... Да, в никакъв случай не ги оставяме да ги чуваме след 2 седмици. Значи Product Owner се включва абсолютно на ежедневна база в дейлитата на екипите, с които работи. Така че ние след като сме планирали даден спринт и знаем какви задачи ще бъдат работени в спринта, ние се чуваме на ежедневна база с програмистите, следим внимателно всеки докъде е стигнал създадената задача, какви проблеми има, защото те също така имат и навика. Ако имат някакъв проблем и не могат да продължат, казват, движиме ги нещата, всичко е наред, но всъщност ако това го чуеш веднъж, ако го чуеш втори път, ако го чуеш трети път, всъщност лампата трябва да почне да свети, че всъщност нещо не е съвсем наред, така че винаги говорим. Кажи сега, какви проблеми имаш? От кой имаш нужда от помощ? Трябва ли примерно да потърсим помощ от по-синьор човек, от архитект? Можем ли ние да помогнем? Може ли някой колега от екипа да помогне? Нали, защото всъщност работата в Scrum екипа е еднакво важна за всеки член на екипа и ако нечия работа не върви, целият екип страда от това. Така че, когато хората се научат да бъдат открити, когато се научат да споделят проблемите си, тогава вече работата започва да върви, И не трябва да оставяме нещата за последния момент. Да. Затова човек е по-добре да няма избор, да ги остави за последния момент. Може би е много хубаво за сегашните ученици. Да, всеки ученик да си има продукт. Сега мисля, че през перфектния момент да питаме малко въпроси за вашия ученически живот. Да. Ние разбрахме, че вие сте учили още в първата година на съществуването на ТОЕС. Какво е било училището тогава? Какво беше училището? Значи, ние постъпихме първата година, първите 5-6 паралелки и имахме един етаж заделен за нас в училището, което вие не сте посещавали. Но се надявам да го посетите. Да, един етаж, мисля, че беше 4-ти етаж, беше заделен за нас. Но на този етаж имаше 5 стаи, бяхме 6 паралелки. Така че във всеки един ден 5 паралелки учиха, а пък една паралелка имаше физкултура, което беше много яко, защото цял ден имаш физкултура. На някой им се падаше понеделник, на други вторник, сряда. Учихме до събота тогава. Ето господин Карапатян, той все още преподава. Ни е водел на Витоша, на ски, на походи, плуване. Просто този ден беше един цял ден, в който ние сме били заедно, целият клас, и сме били някъде и е било такова неочаквано събиране и сближаване на хората в класа. Какво друго помня от тези години? Интересно, познавахме се всички класове, бяхме близки, бидейки първия випуск само ние, това ни даде възможност да се опознаем много добре. Вече следващите, когато се появиха следващите класове, и с тях сме се познавали, но ходехме, както и вие, ходехме на бели училища, зелени училища, по различни хижи,
Сега вие ходите на Семково. Да. Ние сме ходили и към Кюстендил имаше някаква хижа Трите булки, на Говедарци сме ходили на различни места през зимните ваканции на съответните бели или зелени училища. Не знам как им казвате в момента, но да, учителите бяха всичките млади и на тях мисля, че им беше приятно с нас и в часовете успяваха да създадат такава доста неформална обстановка, в която сме се чувствали спокойни, не сме били притеснявани по някакъв начин. Много, много добри спомени имам от училище. Звучи много хубаво. Да. Но на мен ми е интересно, понеже ние в момента имаме достъпно безкрайно количество информация в интернет и е много лесно. Мисля, че стана доста лесно да се научиш да програмираш, нали? Но по ваше време не е било толкова лесно просто да потърсиш Google или да питаш ChatGPT за нещо и се чудя, не е ли било много трудно изучаването на информационните технологии, когато е трябвало всичко сам да си набавиш като информация? Значи бих казала, че беше много трудно. Повечето от нас, не знам дали може да си представите, в тези години ние нямахме компютри в къщи. Значи, ние сме започнали да учим 88 година. Интернет възниква 90-те, примерно 93-та вече започва да придобива популярност. Тоест интернет не съществуваше, телефони, смартфони. Нямахме, да не говорим и за мобилни телефони. Имахме компютърен кабинет, в който имаше компютри. Това е било на повечето от нас досекъдни с компютърна техника. Всичко, което сме научили, е било на база на записките, които сме си водили, защото и учебници не е имало. И всичко, което са ни преподавали, сме си водили записки като студенти и сме си учили по нашите записки, защото нито примерно по електронни елементи, които сме учили, или примерно цифрова схемотехника, аналогова схемотехника, изобщо някакви предмети специални, които сме минавали, Паскал или там някакви други езици за програмиране, асемблер. Няма значение, учебници не е имало, всъщност ние сме учили на база на нашите записки и това, което учителите са ни преподавали. Не знам, звучи ми много трудно и толкова различно от това, което е в момента, защото нали, ние даже покрай COVID имаме Google Classroom, всичко вече е дигитализирано, даже и някакви малки неща, като бележките за отсъствие също са дигитализирани. И наистина ми е много трудно да се представя, просто да пишеш код на листче. Всичко е на тетрадки, да. А тогава имало ли е, както сега има, примерно учебници по даден език за програмиране? Не. Всичко е било съвсем ново, то просто целият свят на информационните технологии било съвсем ново. Значи представете си, тогава възникват нещата, ние се движим, ето както сега, примерно изкуственият интелект се появява като концепция и вече виждате колко много различни изкуствени интелекти се появяват, като дали ще са ChatGPT, Gemini, Copilot на Microsoft, Claude и така нататък, безкрайно много. И това се случва, вие сте съвременници сега и най-вероятно ще се появят или вече са се появили предмети, по които да учите изкуствен интелект в някаква степен. Нали, вие сте в момента събраници, тогава ние бяхме и всъщност нещата излизат в движение, докато ние учим, което означава, че вие никога не можете да разчитате на едни знания, които сте придобили към някакъв етап от живота си. Всъщност в нашата сфера вие трябва да учите непрекъснато нови технологии, нови езици, нови неща, те излизат на всеки месец, всяка година, т.е. вие през целия си живот от тук нататък ще ви се налага да учите нови неща. Да, ние реално трябва да растем заедно с информационните технологии. Да, с развитието и с всичко, което се случва. И дай Боже да имате шанса самите вие да разработвате иновации, които
по някакъв начин, нали, да движат човечеството напред. Дано е напред. Ще бъде хубаво. А вие как решите да учите в училище, което е ново, нямало е преди това ученици, нямало е традиции, нямало е история? Как решите да учите в ДОЕС? Много добре си спомням, че когато бях в 7-ми клас като вас, популярни гимназии бяха езиковите и математическата. Всъщност далеч не се кандидатстваше във всички училища, както е в момента един изпит за всички седмокласници. Всяко училище си имаше изпит. И с математиката се справях добре, нямах нужда от никакви уроци, но литературата не ми беше силната страна. И майка ми каза ми, дай тук с една учителка да поработиш малко за езикова гимназия. Но тази учителка ме караше да уча наизуст, едни теми тогава се развиваха по различните произведения. И аз след 2-3 урока казах, абсурд, аз няма как да уча наизуст някакви такива клишета, за да мога да се ява на някакъв изпит. И казах, няма да кандидатствам в езикова гимназия. И тя не след дълго дойде и каза, знаеш ли, че има едно ново училище, което ще се открива с физика и математика, казва се експериментално, технологично, тогава беше експериментално технологично училище по електронни системи. Може да ти е интересно, кандидатства се с физика и математика. И аз това вече звучеше съвсем различно. Човек сяда, учи физика, решава си задачите, явява се на изпит и ми звучеше много по-интересно. Училището е създадено като част от проект изобщо на... Вие предполагам знаете историята на училището, но тогава България се развива доста добре в, да кажем, в Европа или в тези времена, като държава, в която има развита електроника. И всъщност тези множество институти и заводи в България, които се занимават с електроника, имат нужда от хора, деца, младежи, които да могат да се включат съответно в индустрията. Майка ми по това време работеше в Институт по микроелектроника, те са различни нали, в областта. И явно там в средите, защото пак си представете, няма интернет, няма кой по телевизията да спомене, няма във вестника да излезе обява, едно ново училище открива врати. Нали? Просто започва да се предава от уста на уста, че се открива такова училище. Та всъщност по този начин аз разбрах, стана ми интересно и кандидатствах. Мисля, че родителите ми, а пък и на всички нас, родителите, са имали пълно доверие на това, че давайки децата си в едно ново училище, те ще научат достатъчно, за да могат да се справят добре в живота. И едва ли някога майка ми се е поинтересувала от програмата, точно какво ще уча, ама защо това не е включено или нещо друго не е включено. Мисля, че нещо, което е много характерно за съвременните родители, които следят изкъсо точно какво учат децата им, защо учат, защо не се включи или какво си би било интересно. Нали? В смисъл, че съвременните родители имат мнение по много въпроси, но нашите родители в тези времена се доверяваха абсолютно на решенията, взети от ръководството на училището и съответно програмата, която е изготвена за нас. Да, учихме много, но всички мисля, че се справихме много добре след като завършихме. Да, той ще си струвал, струваше си. О, да, струваше си, въпреки че нали, не всички от съучениците ни поеха в посока информационни технологии. Има добри доктори, има добри юристи, има музиканти, така че всякакви хора, но не мисля, че има някой, който съжалява, че е завършил училището.
Да, и аз съм стигнала до това заключение, че дори да се пренасочиш след това, винаги тези знания, които той ти дава, и не само знанията, но и самото преживяване, което той ти дава, е незаменимо и напълно си струва. Да, просто това много е важно да осъзнаете, че дори не всички от вас да станат разработчици, защото така ще се стече живота, че някои ще станат програмисти, някои ще станат фронтендери, някои ще станат бекендери, някои ще решат да се занимават повече с дизайн, някои като мене ще станат бизнес аналитици или продакт оунъри, някои ще решат да се занимават по-конкретно с база данни, нали, те са много, но някои ще станат добри търговци. А как да продаваш хубав софтуер, примерно, или да си успешен търговец в някоя компания, ако ти не познаваш как работи този софтуер или хардуера, върху който трябва да бъде инсталиран, т.е. ти можеш да консултираш клиенти. Т.е. има прекалено много ниши, в които е нужно човек да има познанията от ТОЕС, за да се справя добре. Така че убедена съм, че всеки от вас, който е тук, след това ще си намери нещата, които му харесват, които са му интересни и ще ги прави. Да, и ще гледа назад към ТОЕС само с хубаво. Да. А вие, като споменахте с учениците, вие поддържате ли връзка с учители или с ученици, които сте имали? С учители, за съжаление, не поддържам. Радвам се много, когато ги видя на някои от организираните срещи. Както на... Ето, виждахме се скоро с господин Карапатян, с господин Спасов по литература. Дянков ми е преподавал по руски. Предполагам, че има още учители, които са в училище, които, госпожа Даскалова, която беше по биология, ми е преподавала. Така че винаги се радвам много, като ги видя с учениците ми. Да, поддържам им. Най-добрите ми приятели, бих казала, са от ученическите години и тук от ТОЕС. И се виждаме, чуваме се и така, и до днес, и до сега. Вие споменахте организирани събития. Разбрахме, че също сте присъствали на празнуването на 10 годишната на АСТОЕС. Как се изкарахте там? Как? Много добре. Много се радвам, че се видяхме с доста от учениците ми от моя клас лично. Ние успяхме да се съберем 15-16 човека от класа, което си беше нещо наистина сериозно. Ние сме били 24-5 човека като ученици, така че сега повече от половината дойдоха. Разбира се, има хора в чужбина, които не успяха да се включат, но събрахме се, видяхме се с учители и след това продължихме след АСТОЕС срещата, докато не затвориха заведенията и така. Така че беше много хубаво. Едно повече такива събития, за да може и ние след 10 години да се съберем нашия выпуск. Аз мисля, че особено чрез в момента събития, както е СТОЕС Фест и така нататък, създава една много силна общност, която сякаш не че няма в другите училища, но със сигурност в ТОЕС се забелязва, че наистина ние сме... Просто няма някакви драми, повечето хора са си приятели, не само, че сме си приятели, но и се учим как да разработваме проекти заедно, да учим в екип, което е много, много важно нещо, което ТОЕС ти дава, защото в много училища това не се приоритизира по такъв начин. Да, всъщност работата в екип, която правите, е нещо много важно, защото от тук нататък, т.е. като завършите ТОЕС, се предполага, че вие ще работите в екип. Няма ги вече тези времена, в които един програмист сяда сам и работи, той си решава какво ще прави, дефинира си изискванията, пише си кода и така нататък. В смисъл, че сега се работи екипно. Толкова много технологии има и толкова много
различни неща, че е много трудно един човек да може сам да създаде един продукт от началото до края. Да. Нали, за разлика, примерно, преди 30-40 години, когато това е било възможно в някаква степен, сега е по-скоро слабо вероятно. Да. Какви съвети и препоръки бихте съветвали от нашите ученици, които биха желали да са на продукт оунър? Какво бих посъветвала? Сега се сещам нещо. Преди да продължа към другите съвети, не само за тези, които ще станат продукт оунъри, но и за всички, които учите в ТУЕС, да не забравяте колко важен предмет е литературата. Да. Сега предполагам, че господин Спасов ще се зарадва на това и другите учители по литература. Но всъщност гледайте на литературата като предмета, по който се учите да мислите аналитично. Защото не е толкова важно какво е казал авторът, както си говорим помежду си, а е важно как вие ще успеете да представите вашето мнение по дадена тема. И начина, по който ще се научите да пишете с някакъв кратък увод, теза, някакво изложение, в което да изложите в детайли мисълта си, да направите някакво заключение, е нещото, което ще ви трябва във всеки един момент, след като завършите училище. Независимо дали ще правите стартъп, защото имате гениална идея и ви трябва финансиране, и трябва да представите нещо пред едни хора с много пари и трябва да ги убедите. Вие трябва да можете правилно да изложите идеята си. И това пак ще включва някакъв кратък увод, тезата, изложението, заключението. Независимо дали ще работите в някаква компания и пак искате нещо да бъде постигнато, било то за някакви срокове, било то за продукт, по който работите, винаги трябва да може да пишете и да се изразявате точно и ясно. Така че литературата е предмета, който ви помага именно с това да се научите да излагате мислите си на хартия. Нали? Това е важно за всеки един, не само за продукт оунърите, където ние пишем. Нашата работа е свързана с писане, за да може, дали ще пишем тикети, нали, различни, не знам тук какви тикетинг системи ползвате, нали, но тасковете, които ние правим, или юзер сторитата, или изискванията, всичко това се оставя в писмен вид, за да може след това да бъде прочетено от девелопера, да бъде прочетено от QA, да бъде прочетено от после хората, които ще пишат техническа документация по нашите изисквания. Нали? Тоест, ние трябва да можем да пишеме и то да пишем така подредено, някаква логическа последователност. Но това е валидно да можеш ти логически правилно да излагаш мислите си и за програмистите, нали? Защото дали ще пишеш някакви алгоритми, нали? Те пак следват някаква логика. Така че съветите ми са опитвайте се да пишете, опитвайте се да се включвате в някакви малки проекти, в тази си роля, било то и дори на HackToS или на други хакатони, в които участвате. Винаги трябва да има някой, който примерно да се опита да разпише някъде какво ще прави приложението, което разработвате. Нали. Тоест опитвайте се да го разписвате под формата на билото на юзер сторита, на някакви изисквания. Нали. Така че започнете от някъде и след това, когато ви се отдаде възможност, независимо на каква позиция сте, можете да поискате да се включите някъде в ролята на Product Owner за някакъв кратък период, да видите как ще ви хареса, да започнете като джуниори. Търсят се хора, така че съм убедена, че на който му харесва, много лесно ще може да си намери работа като Product Owner. Всяко нещо, което пишем, трябва да бъде точно, ясно,
дори някой път минималистично, нали, но да е в такава степен ясно, че да не предизвиква объркване у хората, с които работим. Но въпреки това трябва да можем да пишем. Да. Се срещаме с много хора в различни домейни. Значи ти можеш веднъж да правиш продукт, който да е за банка, веднъж можеш да правиш за някаква държавна институция, може да правиш за застрахователна компания, може да правиш някакво мобилно приложение или игра, няма значение в каква сфера точно работиш, ти навлизаш в домейна, трябва да изчетеш много и после трябва да почнеш да вадиш същността на всичко това, което си чел, за да можеш да определиш точно изискванията, в които ще се развива нещото ново, което ще правим. И срещата с различни хора, да проведеш едно интервю с тях, както вие сега провеждате интервю с мене, когато отидете, примерно, при клиент и трябва да си говорите за какви изисквания има той към някакво ново приложение или функционалност, нали, трябва да си водите записки. После трябва да ги оформите в някакъв приличен вид, така че като му ги пратите да кажете, ето това говорихме, това ли е, правилно ли съм разбрал, нали, и в този случай пак трябва всичко да е написано точно и ясно. После вече пък да бъде променено по някакъв начин, да бъдат вкарани детайли, които пък да ги преведем на езика на програмистите. Така че нещата са много. Ами, добре, много ви благодаря, че дойдохте да ни гостувате и ви благодаря за изключително изчерпателните и увлекателните отговори. Беше много интересно да си говорим с вас. Да, благодаря. И на мен ми беше много интересно. Надявам се така да запаля някой от вас по ролята на Product Owner и когато имате възможност да се включите в такъв проект или да си потърсите работа като такъв. Така че материали има много, има къде да научите. А пък може да ми пишете за някакви по-интересни сайтове, мога да ви пратя. Има сертификати също, които са интересни за Product Ownership на различни организации, така че мога да ви дам съвети. Добре, благодаря ви. Ами, това беше от нас и гледайте и останалите епизоди, защото имаме много интересни интервюта с други хора, които са от сферата на информационните технологии.